да се нагласи камерата. Той ли сме? Николай Кръгов пред вас след добоя със септември. Господин Кръгов, първо коментарът е за този матч. Еми, неприятна загуба за нашия състав. С това де-факто няколко точки, които имахме преди една пред отборите зад нас, така се умяхме вече да ги изгубим. Но като цяло, проблемно начало на втората част. До сега, така последни два мача, вторите ни по времена бяха по-добри. Тук пък така лошо начало на втората част, може би от това, че противника смени схемата на игра, оттам се наложи и ние да променяме нашата схема на игра, за да станем огледално срещу тях, но там пък дойде и тях не е гол. И втора сериозна слабост от наша атака, която бяхме длъжни да завършим, дали с центриране, дали с удар, бърз преход и втория гол на противника. Но знаем си ги тези слабости, явно продължаваме да ги допускаме. Господин Киров, головете ли се отразиха толкова негативно на играта на Берое през второто полувреме, защото на терена в определени моменти по-скоро имаше хаос, отколкото игра. Не знам дали ще се съгласите с това мое становище. Еми, всеки има право на мнение, всяко трябва. И да изгледам двубоя, за да видя какво е било положението. Може би това, че сменихме и схемата на игра, вече промени, трябваше да промени и нашето движение. Сумяхме да направим, мисля, че два пробива от ляво, които трябваше да завършим веднага в дясната част на терена, не да разчитаме на довкарване, вече ситуациите стават спорни, виждате. Трябва веднага да се завършат. Ако бяхме се умяли една от тези атаки да ги завършим с гол, може би резултатът ще да е противоположен. Не знам дали сте гледали ситуацията с 87-та минута незачетения гол. Бихте ли коментирали съдийството? Не, аз никога не съм си позволявал да го коментирам. Казвам, че трябваше да я завършим още с първи удар в ситуацията, не да разчитаме на такова нещо. От тук нататък за Берое по всичко изгледа, че битката ще бъде за оцеляване. Това, което искахте да казахте като цел от началото, няма да бъде достижимо или ще бъде много трудно достижимо. Кои са стъпките, които искате да видите от тима в следващите мачове като промяна? Вижте, в двете фази има какво да променяме. Няма какво да се залъгваме. По принцип на мен винаги ми е било ясно, че нещата се случват по-бавно и по-трудно, когато се променя така доста голяма част от състава, но аз винаги казвам, когато сме предприели това риск, сме гледали положително нещата. Затова, че сега отново продължаваме да гледаме по този начин. Специално аз. Благодаря. Моля.